И така, твоя ден продължава. Трябва ли да премахнем паметниците от времето на социализма? Ще си говорим тук, заедно с Александър Сиди от ВМРО, съпредседател на ВМРО, и Калоян Паргов, бивш лидер на... Социалистите в София. На социалистите в София. Исках да го кажа по правилния начин. На областната структура на БСП. Правилно ли е така? Не, нямаме областна структура. Има градска структура. Прощавайте. Градската структура на БСП. А в момента е председател на Стратегическия институт за национални политики и идеи. Здравейте, господа. Здравейте. Как сте? Ами след лекцията за мор били малко оплашени. Не, в никакъв случай не е било това целта. Няма такива случаи на морбили у нас. Просто това са така предупреждения да имаме едно на ум от експертите. Говорихме не само за морбили, но и за грип. Но да не продължаваме здравните теми, защото за друго сме ви поканили. Тя всъщност е тема, за която сте ни поканили, е здравна тема. Здравна тема. Но за кое е здраве говорим? Психическо здраве, духовно здраве. За историческо здраве, може би, но сега здраве. Ще поспорим с господин Сиди. Чудесно. Кой започва всъщност? Трябва ли да премахнем паметниците от времето на социализма? Всичко тръгна от демонтаж на паметника на съветската армия. Едва ли е нужно да го казвам? Паметниците от времето на социализма е много общо понятие. Аз категорично не мога да се съглася с това. Но паметника на съветската армия, това, което беше в центъра на София, да, категорично трябва да се премахне. Паметник на окупационната червена армия. И го казвам не защото съм болен русофоб или какъвто и да било друг. Нали? Трябва да избягам от тази догма. Защото никой няма да... И аз и моята партия, никой няма да говорим за премахване примерно на руските паметници, които са паметници на освободителната тогава армия от турското робство. Но паметник на съветската армия е армия окупационна, която дойде и единственото, което направи, е да освободи от живота им няколко така десетки, стотици и хиляди хора по време на така наречения Народен съд. Примерно помогна на Цола Драгойчева да освободи госпожа Филова от нейното прословото кожано пълто, принц Кирил от неговия апартамент, па и от живота му и такива други неща. Нали? Може ли малко по-сериозно да започнем? Ние сме свели първо... този разговор, извинявайте, само едно изречение. Свели сме този разговор. Да, няма да говорим за Тодор Александров, Ванче Михайлов, генерал Протогеров, защото аз мога да говоря много също по тази тема. Аз въобще не съм ги споменавал. Не, казвам го не за да говорим по същество и сериозно. Аз това казах. Аз считам, че всички паметници, които са на територията на България, през годините градени с някакъв повод, с някакво, така да кажем, ентусиазъм, защото има исторически периоди на ентусиазъм. Да построиме нещо, да поставим някаква плоча. Ние и сега го правим, между другото. И в днешно време, като бивш общински съветник, дългогодишен и зам-председател на Комисията по култура и образование, десетки доклади са минавали за различни паметници, включително и такива свързани с историята на ВМРО, на тракийските българи. Така, това е логично, да. И тези паметници трябва да стоят, защото те са част от някакъв исторически момент. Казвам това, защото господин Сиди, вие сте наследник на една партия, също, която има противоречива история, макар и тя да е съчетана с националната идея за обединение на мисия Тракия и Македония. Противоречива имате предвид, че сме се били с вас на време? Казвам противоречиво от гледна точка на също на начините, по които сте водили вашата борба. И по-точно не мога да кажа вашата, а нашата борба, защото аз съм потомък на македонски българи от Загоричани и Битоля. Само че моите предци са избрали другата линия, не на Ванче Михайлов. Добре, дайте да се върнем към темата, защото нека да се върнем към темата, за да ми чуете тезата. И дядо ми е със смъртна присъда от Ванче Михайловисти. Трябва ли аз сега да искам да всички паметници, свързани с Ванче Михайлов, да бъдат заличени? Примерно, имам личен мотив, защото говорите за Цола Драгойчева, за княз Кирил и така нататък. Трябва ли да искаме паметници, свързани с ВМРО, защото те са виновни за убийства на двама премиери, Стамболов и Стамбулийски, то по ужасяващ начин. Много. Едното е недоказано, другото е категорично. Едното е недоказано, но е доказано исторически. Няма значение. Трябва ли да искаме да заличим такива паметници? Дайте да чуем отговора все пак на господин Сиди. Отговорът е не. Тук. И аз не го искам. Това е вашия... И аз не го искам, защото те са история. Това е вашия точно отговор. Така. Само, че вие говорите за историческа личност от една страна и без значение, защото в крайна сметка всяка една историческа личност носи своите позитиви и негативи. А тук говорим за един паметник на абсолютно безличен паметник на една окупационна армия. Нали? Едно е да говорим за паметник на конкретна личност, за която някой може да има някакви
плюсове и минуси. Да, важно е да направим това разграничение. А тук говорим за безличен паметник на окупационна армия. Той говори конкретно за паметника. А за това ви казах паметника на Царосвободител пред Народното събрание на Съветската армия, окупационна е паметник на окупационна армия според вас. Е, тя извинявайте, тогава война на... с последните 20 години. Не ме свързвайте с тези не, които режат тортички. Защото, нали? Това е много различно, извинявайте. Защото вие пеете в същия хор. Аз пак ще ви върна назад в история. Аз за това ви казах обаче, дайте да не се връщаме назад в историята толкова. Трябваше ли след 5 века османско... И връщам се назад. След 5 века османско робство, новото управление в България да затрие всички паметници на културата от този период. Вижте. Говоря за два обекта по-специално. Давам ви пример. Слагам обаче... Госпожо Инджова, отваряме една скоба, защото давам, пак смесваме исторически темите. Примери. Говоря за паметника темите. На Съветската армия. Вие ме вкарвате в идеологемите, които всеки ден слушаме. Окупационен или не окупационен исторически. За мен това, не е окупационен, за него окупационен. Тълкувам историята по два начина. Какво искате повече да спорим? Ако за това са ни поканили, тези хора се изредиха през вашето студио и през другите студия. Смятам, че затова сме ви поканили сега, в случая. Две неща обаче много държа да отбележа тук. Първо, не ме свързвайте с... Нямате различни мнения по другия въпрос за махането на всички паметници. Няма как да махнем всички паметници. И двамата сте на едно мнение. Начина по който беше... демонтаж на паметника на начина по който беше демонтиран, аз тук бих се съгласил... Първо имаме незаконен демонтаж. Това говорим в момента? За какво говорим и спорим? Това исках да кажа, само да се изслушаме, ако може. Добре. Начинът по който беше премахнат е наистина идиотски, защото тези хора го направиха не за друго, не защото толкова искат да го махнат, а колкото да прикрият другите глупости, които правят държавата. Защото сега си говорим за паметник на Съветската армия, но не си говорим за абсурдите в Конституцията. Тоест демонтажа, отвличане на вниманието естествено, и важни теми в периферията. Точно така. Това е една прекрасна димка. Едни хора да могат си нарежат едни торти и да кажат, браво, ние сме онези, които унищожихме моча. Това е целият смисъл на премахването сега на паметник. Незаконно, както каза българския съд. По принцип този паметник трябва да бъде премахнат много отдавна. Там да бъде сложен български паметник. Тук въобще не говоря за премахване на исторически паметници. Ето, пак давам пример с паметника на Цар-Освободител. Категорично място си му е там в центъра на София, защото това е историческата личност, освободила България от турско робство. Но паметник, безличен паметник на една окупационна армия, тук няма спор по темата. Русия обявява война на... Господин Парго смята, че има. Русия обявява война на България и нахлува със своята армия. Този монолог ще го спрете ли да дадете по равно време? Не, господин Сиди говори сега, ето, давам ви думата на вас. Толкова много думи, господин Сиди, за едно нещо, в което вие казвате, то окупационен, ама не по този начин, атакувайки правителството. Естествено. Темата... Не е ли това смисъл да го премахнат сега? Те искат да го махнат 30 години. Точно и така. Това беше част от политическите борби с СДС и БСБ. Като идваха избори, започва да говорим за паметник. Като минаваха изборите, спирахме да говорим за паметник. Сега тези хора искат една бърза победа пред своя електорат. Тук мисля, че сме съгласни. Добре, прав сте, че те в момента отвлекаха вниманието от много други по-важни точно теми, така. За да се занимават хората с ефтино шоу. Нали, как го режат, пак майката. Тук съм абсолютно съгласен с вас. Така. И в един момент са да каза. Незаконно е премахването. Въпросът е, ще го върнат и сега. Той вече е демонтиран. Добре, ще го върнат и за да го монтират обратно, тъй като те твърдат, че са го демонтирали по начина, по който е бил монтиран. Това решение ще се обжава, доколкото разбирам аз, така или иначе. Добре, да видим какъв ще е резултатът. Въпросът е, че вчера на трето четене беше приета шестия път на поправяне на Конституцията. Влизаме сега в друга тема. Така. И някой каза в залата, демокрацията победи. Правовата държава победи. Ако сме правова държава, сега много моля да си върнат паметника, да го монтират по същата технология, по която са го демонтирали, щом твърдат, че те са изучили. Това е правова ще държава. Трябва да се случи, след като обаче се извърви цялата съдебна фаза. Добре. Защото пак казвам, това решение ще се обжава, доколкото добре, ще намаш. Много моля, щом сме правова държава, да го върнат обратно и да го монтират, да го заварят или каквато технология. Какъв е проблема за вас, господин Паргов, този паметник да не е на това място, а да е някъде другаде, просто преместен? Да го има, но да е преместен, да не е там. Защо държите да е там? По същата логика, утре някой може да реши да премахне паметника на британските и американските летци, защото е срамно да бъде на това място. Тъй като ние сме единствените, които сме построили паметник на тези, които са ни сринали, тъй като сме били във война с тях. Но това е на американска територия. Няма как да стане. И двамата го знаем. Той е на американска територия. Сега, оставете американска... В посолството на щатите. Самите ние можем да упражним дипломатически нации и да кажем срещу много моля. Срещу щатите, самите ние.
Вие се шегувате. Ами нали искате да бъдем нация и народ? Аз искам, само че това, което се случва в Народното събрание, е съвсем различно. Добре, в някое друго правителство, може би доминирано от други хора, които имат българство. Дали обаче примерът ви е релевантен на сравнение между двата паметника? Аз мога да ви дам примери. В сърцето на София една пушка да стърчи на височина... Този въпрос е абсолютно релевантен. И двете армии са воювали срещу нас. В сърцето на Германия има един танк, останал от Втората световна война. Това е първият танк, който е изложен и стои там като монумент, който е влезнал в Германия. Първият танк, който е влезнал в столицата. Тоест това стои в Германия. В страна, победената страна. А вие вече давате примери с други държави. Има други държави, които са си преместили. Така че някои премахнали дори, други преместили. Най-емблематичният пример е с Германия, защото тя беше основната страна срещу антихитлеристката коалиция. Ама отговаря на вашата теза този пример. Има други примери от други държави, където те са поели в тази посока. Или са ги премахнали, или са ги преместили. Проблема не е в това дали други държави имат, този които си държат паметниците. Това е друг въпрос вече. Проблема е това, че ние в главите ни е този паметник. Не, в музея трябва да го преместят в историческо изкуство, където е мястото. Този музей не може да събере всички тези артефакти. Ми ще му освободят още повече място. Не е проблем. Проблема ни не е в това, че, както казвате, за други държави. Има такива държави, разбира се. Само че проблема ни е, че този шмайзер, който стърчеше над главите ни в София, стърчи в главите на много хора в София. Това е големия проблем всъщност. Ние не успяхме да преценим, да направим анализ на историята, да оставим там, където е място в историята и да продължим напред. Ние продължаваме и днес да се делим по линията русофили, русофоби, комунисти, антикомунисти. Извиняйте, ама минаха 30 кусур години. Ние продължаваме същия спор. От нестихващата вече близо 100 години и отгоре гражданска война. Слава Богу, на този етап не се води с военни средства. Но тази гражданска война продължава. Това деление на фили, на фоби. Така, тя започва от нищото въстание, през белия терор и през всичката тази история. И тя продължава и минава през битката за такива паметници. А какво е решението? Ние сме на финал на нашия разговор. Вярвате ли, че комунизма... Да си го кажем, че минава и през Народния съд. Че социалистическия строй ще се върне. Тази битка комунизъм, антикомунизъм, която я водят, тя отдавна е приключила. Не е вярно. Връща се и се връща по най-ужасяващи възможен начин. Ние вече мога да кажа, че фашизма се връща. Не, ние сме живяли в това и вие ще съгласите с мен. Ние сме живяли в Съветския съюз, сега живеем в Европейския съюз, който е същия. Нищо Съветския съюз ще се възстанови в този вид. Този строй ще се възстанови. По същия начин. Това, което се случва, това е друга теза. Това ви казвам, тук ние алегори, сравнения, метафори можем да използваме. Как излизаме като общество от това разделение, което според някой е абсолютно здравословно и нормално. Нето не е здравословно и нормално. А за други не. Това е начина, по който най-простичко на първично ниво се опитаме да разделим хората, за да можем лесно да управляваме масата. Това е целият проблем, който се случва. И затова казвам, този скандал в момента, който го направиха, е за да ни отвлекат вниманието от абсурдността, която направиха с Конституцията. Въпросът е по-глобален. Как се лекува този симптом, ако приемем, че това е проблем за едно лекува общество. Лекува се с силно гражданско общество, каквото няма, защото 30 години беше плащано, за да бъде формирано конкретно гражданско общество по начин, по който някой някъде го вижда. Честно да ви кажа, сега, не ми се иска да съгласявам с идеята, не че гражданското общество обидите водещата, е защото, плащано. Защото тук минаваме за медиите. Не, не, отворено общество, това имах предвид. А медиите, да не вкараме медиите, защото медиите все на всички им виновни медиите. Не казвам, защото с тази теза удряме и по медиите. За формираното платено гражданско общество. Тоест аз съм на ваша страна. Надейте така към мен. Не. Изобщо тук това отношение за медиите обаче, наистина в някакви случаи абсолютно не върви това сравнение. Аз въобще не съм правил такова сравнение. Това, което върви като сценарий, това, което върви като сценарий в обществото, съжалявам и медиите участват в това, показвайки... Кое беше най-важното онзи ден? Боя в парламент. А не беше ли по-важното... да се дадат други гледни точки. Или боя в парламента беше най-важното, в което гледахме и беше големия сир на народа. За кои гледни точки говорите? По отношение на това, може ли сириец да бъде министър-председател? Защото по сегашните промени в Конституцията сириец може да бъде министър-председател. Анима не е разискван този въпрос от медиите. Разбира се, че е разискван, само че... Бюджетът, който се приема, ще реши ли демографската криза? Не е разискван този въпрос. Колегите ми стояха часове наред и обсъждаха и превеждаха на нормален разбираем език на нашите зрители какво е прието в бюджета. Не сте прав. Когато депутатите обаче имат едно такова поведение в пленарната зала... Да, то е осъдително. Извинявайте. То е осъдително. Само че показването му и преекспонирането му не допринася за повишаване на политическата клима. А да цензурираме, да не показваме депутатите в такава светлина, защото не е мотива, може би да им пазим имиджа.
Не категорично не е това. Вижте, въпросът е, че когато знаете, че хвърляме гинки... се гледа по телевизията, защото царят в момента е телевизор. Хората формират своето мнение с телевизора. Това, което видят в телевизора, каквато и реклама да видят в телевизора, това е тяхното мнение. Пак стигнахме до там медиите да са виновни за всичко. Не, не казвам. Аз не съм бил виновен. Аз не мисля, че медиите са виновни. Смятам обаче, че доста активно се работи по отношение на разделянето на българското общество, на всякакви теми, на всякакви тези, защото много по-лесно се управлява с омраза, отколкото да излезеш и да кажеш, искам да направим господин това, Сели, това и това. Ако не покажем всякакви тези, които имат българските политици, излъчени да бъдат част от 49-я парламент, аз говоря, защото в крайна сметка излязохме пак ние в този разговор, виновните, които формират обществено мнение. Обвинявате ме за нещо, което не съм казал. Политиците, ако не им дадем думата в различните тези, ще кажат, нещо, което това е цензура, нас никога. Ни цензурират, нас не ни допускат никога да говорят. Никога не съм казал такова нещо и не смятам, господин че Парк, това е важно. Финални думи. Финални думи, за мен това не е окупационен паметник. Паметта трябва да е такава и да се пази. Всеки да си го тълкува както иска, защото очевидно, че 50, 60, 80 години са малко, за да правим исторически изводи в едната или в другата посока. Трябва да мине още време, тъй като нашето общество е силно поляризирано, силно разделено, нарочно разделено. От това не печели България обаче и българските граждани. Печели някой друг, за съжаление. Благодаря ви, господа. Светли празници, спокойна и мирна година. Подчертавам, мирна. Малко ни разбуни, малко се разбунихме с емоционално. Аз се извинявам, искам да ви пожелая. Няма за какво изобщо. Искам да ви, това е да целта пожелая, на тези разговори. Искам да ви пожелая една успешна година. Дай Боже за всички. Нали, не е тайна, че ставам сутрин с вас, нали? Макар че днес трябва да съм в студиото. Медиите са виновни. Е, вижте, медиите трябва да са господин наистина... Господин Паргов, пошегувах се. Е, сега се пошегувах, преди малко бях сериозно. Защото отговорност по-голяма и от политиците. Безспорно е така. Дали по-голяма от политиците, в някаква степен това са две различни отговорности, изключително тежки, но не искам да ги сравнявам и да ги меря. Благодаря ви. Здрава година ви пожелавам от сърце. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, поглеждаме към бюджета за 24-та година.